Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. Родени сме ни от малката мечта, мебели да правим, а после по света. С матраците започнахме малко с рекламация, но след година продължихме по правилната дестинация. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. Година след година, ден подир ден, Мебел стил расте уверен и сплотен. По изложения международни сме известни, а диваните ни никак не са тесни. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. Заводите са вече 3 и фабрика за къщи даже се строи. Фитнес, спа, масаж, в Ине ще ти вдъхнем и кураж. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. Сърце и труд във всеки наш детайл, вървим напред, това не е финал. От малка мечта до сбъднат идеал, Мебел стил е труд, любов и, разбира се, морал. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте. И сега с нас песента запейте. Ние сме от Мебел стил, здравейте, и сега с нас песента запейте.